тези хора, които все още живеят в слепота. Аз мисля, че е време да си отворят очите и да открият своята вътрешна свобода. Идваш и отиваш, но зависи какво оставаш или взимаш. Но после без да съжаляваш, разбираш цената на това да оцеляваш. Но трябва да има повече от това да ставаш и да падаш. Трябва да е повече от това да сме животни, да се борим за храна и да мразим своите животи. Или може би родили сме се в грешно време и страна, що пък трябва да се примирим с тази съдба. Нали знаеш всеки както сам си го направи, и без това не сме единни, но защо пък да се мразим? Истинското аз у всеки е под дългоробство, един експеримент на материалното господство. Иллюзията в случая е единствената истина, защото вярваме в това, което виждаме наистина. А дали сме щастливи с ограничените представи? Явно да, щом се радваме на другите държави. А нашата държава ние направихме такава, защото ги избрахме и не ни по какво остава. Но естествено заети сме с това да си завиждаме, да се мразим, да се тъпчим без причината да виждаме. Ако има някой горе, сега се моля на глас да ни събуди от кошмара или в него да е с нас. Докато всичко свърши, докато вече няма власт и докато всеки открие своето вътрешно аз. Ако има някой горе, сега се моля на глас да ни събуди от кошмара или в него да е с нас. Докато всичко свърши, докато вече няма власт и докато всеки открие своето вътрешно аз. Защо ни трябва лидер, като всеки е за себе си? Не сме заедно, когато трябва срещу тези нерези. Оплакваме се от системата, но я създаваме. Търсим свобода, но на робството помагаме и продължаваме. Себе си затваряме в тесен кръг и после чакаме отново да ни преебът. Манипулирани сме, всеки търси китите, а който над нещата вижда колко жалки сме. Не ме разбирайте погрешно, над нещата не значи богат, а значи умен, който манипулира глупак. А глупака в случая е всеки в нашето общество и за нас се знае всеки какво и що. Пари, коли и къщи и шибани жени, които отдавна не чуват как сърцето им топти като роботи без души. Вървиме без посока и сякаш просто чакаме да изтече от нас срока. Ако има някой горе, сега се моля на глас да ни събуди от кошмара или в него да е с нас. Докато всичко свърши, докато вече няма власт и докато всеки открие своето вътрешно аз. Ако има някой горе, сега се моля на глас да ни събуди от кошмара или в него да е с нас. Докато всичко свърши, докато вече няма власт и докато всеки открие своето вътрешно аз. Ако има някой горе, сега се моля на глас да ни събуди от кошмара или в него да е с нас. Докато всичко свърши, докато вече няма власт и докато всеки открие своето вътрешно аз. Ако има някой горе, сега се моля на глас да ни събуди от кошмара или в него да е с нас. Докато всичко свърши, докато вече няма власт и докато всеки открие своето вътрешно аз. Залъгани от глупави купони, сякаш е награда да се наливаме в кръчмите на ада. Млади или стари, пътя сякаш е един, пред компютъра или телевизора спим.